Здравейте, казвам се Галена и уча в Медицинския университет Пловдив и създадох този канал с цел да обяснявам някакви неща, които на мен са ми били полезни през следването ми. Аз вече съм четвърти курс дентална медицина, но да се надяваме, че мога по какъвто и да е начин да ви помогна. А първото ми видео е за сега приетите в Медицинския университет нови колеги, за което честито. И бих искала да ви обясня какви ще са ви дисциплините, които ще изучавате първия семестър, някакви неща, които аз съм разбрала и бих искала да знам още в първи курс. И така. В първи курс имате 7 дисциплини за дентална медицина и 8 за медицина, като ще ги подредя от най-маловажна към най-важна според мен. Първото е физическо възпитание, което реално няма някакво много голямо значение за изучаването ви на медицина или дентална медицина, но трябва в началото на семестъра да отидете и да си изберете спорт, като опциите са плуване, волейбол, аеробика, тенис на корт и тенис на маса. Аз бях избрала тенис на корт, беше супер, ходихме в колежа, цъкахме, беше готино като цяло. Гледайте да нямате отсъствия по такива неща, защото се заяждат, възможно е да не искат да ви заверят. Няма смисъл от самото начало да използвате червени подписи, зелени подписи и някакви такива работи. Така че просто бъдете не супер стриктни, защото хванете цаката на преподавателя и го използвайте за своя полза. Следващата дисциплина е компютърна техника. В компютърна техника общо взето ще правите някакъв тип таблици и такива неща за своята практика, евентуално един ден, и ще ви обясняват как се правят документи и такива неща. Асистентите от катедрата са много мили, много отзивчиви, няма за какво да се притеснявате. Крайният изпит е семестриален под формата на тест, правите го всички заедно, не е труден, учили сме компютърни технологии в училище, би трябвало всеки да може да се справи нормално, грамотен човек с компютър, така че това не е притеснително. Следващата дисциплина е латински език. Латинския идва малко ударно първия семестър, защото изглежда като учене на нов език, който реално е, обаче не е точно така, понеже това е мъртъв език и не се говори изобщо, но според мен е важно изучаването на латински. Нас много ни натискаха и по анатомия, ни изпитваха по английски. Аз реших да си преснимам учебника, понеже предпочитам да пиша на такава хартия. Тоест, в самия учебник има такива пространства, в които може да се пишат, така се решават задачи по време на упражнение. Аз препоръчвам да се внимава по време на упражнения, тъй като аз внимавах по време на упражнения, не съм учила изобщо вкъщи и накрая имах най-положителния резултат. Така че няма смисъл да ви се насъбират някакви неща на края на семестъра, особено по латински, който така или иначе ще ви трябва. Това не е предмет, който по никакъв начин не е референтен към това, с което ще се занимавате, както примерно аз смятам физика. Но, физиката има нещо общо, но няма нищо, просто аз съм не много добре по физика. Това е с латинския. Внимавайте, следете за колко ми, учете на време и като цяло асистентите са супер, много добре обясняват, много се стараят. Аз имам добро преживяване от катедрата по езици с латинския. Следващия предмет, дисциплина, за който ще кажа, е физиката. По физика ще ви дадат едни тетрадки, които трябва да си закупите в началото на семестъра и да ги попълвате всяко упражнение. Те имат малка тестова част, имат и такива задачи, които трябва да се попълват. Моят съвет е, внимавайте по време на упражнения, попълвайте ги, правете чертежите, понеже те ще ви трябват после за изпита. Също ще имате и отделна книжка с тестове.
Имахме само един колоквиум през семестъра, но беше изцяло тези тестове. В медицинския университет, ако можете да се докопате до някакви тестове, моя съвет е учете ги, понеже те показват на какво наблягат в самата катедра и какво е важно за тях и общо взето много често ги има на самите изпити нещата. По физика, аз си спомням, че на колоквиума имаше изцяло и само тестовете. Аз ги бях научила, имах шестица, казаха, че това ще има много голямо значение за изпита. Ами не знам дали има значение за изпита, понеже аз после за изпита учих само от съкратени теми. Мисля, че няма учебник по физика. Моят съвет е да учите от лекции, ако ви ги качват някъде. Ако не, има съкратени теми в пространството. Аз не смятам, че някой колега е правил съкратени теми с желанието да прецака някой друг. Така че със сигурност аз се справих с моя изпит с съкратени теми, схванах материала, не съм го минала отгоре, имам петица. Не ми казаха дали шестицата ми от колоквиума е имала някакво значение, но съветът ми е просто по време на семестъра на различните колоквиуми, на различните изпитвания, да сте малко кетчнали материала, т.е. да знаете за какво става дума, да внимавате, да се внимава по време на упражнение и така нататък. Биология. Биологията на мен беше доста любима дисциплина. Тя включва в нея имунология, паразитология и клинична биология, мисля. Първия семестър се изучава само клинична биология. Това се надгражда над всичката биология, която сте учили до сега, освен анатомията, нали? Тя е много интересна, мен беше много интересна, правихме доста интересни неща и в катедрата. Всички асистенти, с които е била поне моята група, бяха много старателни, много добре обясняваха, ако нещо не схващахме, обясняваха ни, искаха да взимаме участие и да внимаваме по време на упражнение, което е напълно нормално. Аз четях по биология по време на семестъра, т.е. внимавах, ходих и на лекции. Това ми бяха, може би, единствените лекции, на които ходех с удоволствие по биология. Те ще ви дадат в началото на годината от катедрата такава тетрадка, трябва да си я закупите задължително. Тя вътре се попълва от вас всяко едно упражнение, като по време на упражнение аз съм си писала някакви неща, които сме обяснявали и после съм си ги оставила в тетрадката, за да са ми достъпни, но реално хубаво е да се внимава по време на упражнение и човек да е подготвен за съответното упражнение, понеже това само може да е в плюс. Също има едни такива тестове, които в момента мисля, че са в пространството само като PDF вариант, но аз съм си ги изпринтила и съм си ги попълнила за различните колоквиуми. Не е лошо да учите от тях и за изпита съответно. Аз учих много от тях, т.е. научих ги целите наизуст. И на изпита имам шестица. Не съм сигурна дали е било заради това, че съм учила от тестовете, но препоръчвам. Мисля, че имаше доста въпроси от съответните тестове. Учебника по паразитология изглежда ето така. Има един курс, той е втори семестър, има едно като курс за напреднали, който иска може да вземе участие, СИП по паразитология, като има възможност да освободи паразитологията. Ако можете да освободите нещо, ако ви се дава възможност, освободете го, защото това само ще ви облегчи ученето за изпита. Така или иначе през семестъра е хубаво да се учи и ако човек е склонен да се напъне малко, това само ще е от негова полза. А иначе учебничето е доста маничко. Аз не бях освободила паразитологията, понеже ние минахме онлайн, нещо стана, не знаехме дали ще се вършим изобщо в учебната година. Ние не ходихме на университет 3 седмици, реално. И така, но материалът е постижим. Въпросът е, че когато минеш от училище към този тип университет, не си свикнал на такива темпове на учене, на толкова много приемане на информация, но се свиква.
Програмата е горе-долу оптимално изградена, така че човек да може да надгражда малко по малко със своите знания. Следващата дисциплина е цитология, хистология и ембриология, като за нея има два учебника. Единия мисля, че беше на Овчаров, а другия е на професор доктор Петков. Аз съм взела пресниман от Мафиотката. Мафиотката е една бутчица, която се намира срещу централния вход на Медицинския университет на Васил Априлов. Малко като минете светофара, после продължавате надясно и ще видите, винаги има опашка, винаги има хора. Това е една жена, която има всичко. Всички тестове, всички учебници, всичко. Всичко може да вземете оттам за университета. По ЦХ е това, което е специфично, че освен, че различните асистенти казват да се учи от различни учебници, е това, че може да се освободи. Как може да се освободи? Като на колоквиумите се изкарва над определен резултат. Мисля, че беше 90%. Учебника за мен беше много сложно и сухо написан, но това все пак е цитология, хистология, ембриология. Аз не мога да очаквам друго. Така че учих от него, не успях да освободя, честно. Не стана, опитвах се, учих, нямаше как. Имало е как, хора го правят, това че аз не съм го направя, не означава, че някой не може да го направи, но да. Друго нещо по ЦХ, което давате, един такъв тип тетрадка, това е по анатомия, но идеята е, че вътре се рисуват клетки и структури. Вие трябва да ги рисувате, ще си купите тази тетрадка. Рисувате с цветни моливчета и се забавлявате. Общо взето няма как да ви заверят без да сте попълвали тази тетрадка, така че попълвайте я редовно по време на семестъра. И друго нещо, има едни тестове по ЦХЕ, които е хубаво да се научат, понеже се падат на колоквиумите. Аз това не го знаех по време на учебната година. Общо взето гледайте, търсите тестове още по време на семестъра, понеже аз винаги се сещам много късно. И това ми излиза през носа, че трябва да уча по време на сесията тестове. За сега имам някаква доста голяма успеваемост, но по-нататък усещам, че може да ми излезе доста през носа. Така, и последния и най-важен според мен предмет е анатомия. Анатомията е ето този учебник, който е 1000 и кусур страници. 1100. Не е толкова много реално. Аз препоръчвам да си закупите този учебник. Не знам сега на каква цена е. Аз мисля, че го закупих на 50-60 лева. Защо да го закупите, а не да го ползвате в библиотеката, тъй като наистина го има библиотеката? Защото той ще ви трябва, айде не цял живот, защото не знам дали някой би си чел анатомията, е така да се сеща от време на време, като всичко е достъпно в интернет, понеже мисля, че и този учебник го има на PDF формат, дори, ако се разтърсите. Но по време на цялото ви следване, от време на време ще се налага да си отворите анатомията, да си припомните нещо. Тук има всичко. Наистина всичко. Хистология, морфология. Просто ще видите. Друго нещо са тези тестове. Аз съм си купила в различни варианти, но имам ги преснимани от Мафиотката. Те са така закрепени с телбот или чисто нови под този вид. Няма значение в какъв вид си ги купите. Реално, ако искате да ви е чистичко така, добре. Не знам защо съм си го купила. Може би защото е на череп, а на нас, денталната медицина, най-важното нещо ни е в главата и нейните структури. Това е и на нервна система, това също ни е важно. Да, тестовете са много важни. Има хора, които не учат тестове по време на семестъра, който аз не разбирам, но те си преценят, те пак се справят, пак си взимат материала, пак всичко е наред, но по време на тест са малко изненадани на какво залага катедрата и че точно това не им се е сторило важно, така че аз препоръчвам, учете си тестовете. Друго нещо, също както по цитология, тази тетрадка я показвам, пак така ще рисувате и някакви структури вътре, ще пишете, правете го редовно, за да не ви се струпва на края на семестъра.
Друго нещо, има атласи, които ще ви кажат още в началото, на Синялников, на Събота. Има и от библиотеката, като отидете и се регистрирате, имате достъп до сайтове, които имат 3D атласи и такива неща. Има ги и на PDF, всичките Събота, Синялников, всичко. По принцип е хубаво да ги имате, за да си ги имате, да може да ги отворите винаги. Аз ги имам. Ползвах ги много, наистина страшно много, навсякъде ги мъкнах със себе си, не и трите тома, понеже те са върху различни раздели, които учим в различен период от време. Но да, имах и фотографски атлас, който е с National Geographic и нашата катедра по анатомия. Той е много хубав. Аз го ползвах много често, тъй като ние бяхме онлайн и нямаше как да присъстваме на демонстрации на упражнения. По анатомия има възможност, когато сме присъствени, надявам се вече за винаги да сме, да си ходя на демонстрации извън упражнение. Как става това? Трябва да попитате асистента. Той ще ви насочи към някой ваш колега от по-горни курсове. Това обикновено са колеги, които са се справили много по-добре по анатомия и са хакнали нещата, разбрали се ги. Аз ходих на демонстрации на горен крайник, на долен крайник, когато учихме опорно-двигателен апарат. Ние, денталните медици, имахме възможност да освободим този раздел от анатомията. Не знам дали още е така след коронавируса, но ако има възможност, действайте. Имаше такава възможност също и да се освободи целият материал и накрая само с някакъв реферат или нещо такова да се представя пред комисия и това да ти е изпита по анатомия. Не знам дали още има такава възможност, но препоръчвам, ако някой е мотивиран да учи хубаво през годината, да като цяло да има знания, напълно препоръчвам да го направи за себе си и като цяло, за да е добър професионалист. Аз много препоръчвам фотографския атлас, обикновените атласи, демонстрациите, като цяло времето прекарано с трупния материал и с всичко, до което човек може да се докопа, не е излишно. Така че, колеги, препоръчвам ви да се стягате. Естествено, университетът е много хубав период от живота. Ще запознаете с много нови интересни хора от всякъде. Просто искащи да правят, да се занимават с нещо, което и вие може би искате да се занимавате. Така че в университета като цяло имаме възможности за много неща. Просто трябва човек да иска и да дързае. Така че просто ви препоръчвам вие да определите какъв студент искате да бъдете по време на първия си семестър в медицинския. Естествено в началото опитвате нещата. Аз не съм най-голямата четанка, не съм седяла вкъщи да уча по цял ден, но съм ходила подготвяне на упражнения и съм се старала колкото мога да имам знания за себе си, за никой друг. Така че това ви препоръчвам и на вас. И просто прекарвайте си добре в медицинския, извън медицинския, с вашите хора, с нови хора и така. До следващия път!